Талантливата 11-годишна художничка Ралица Митева откри изложба в Руския културен център, посветена на Деня на детето 1 юни. Момичето развива своите уникални умения в школата по рисуване за деца до 13 години в центъра, която посещава от години. Ралица Митева започва да развива таланта си в студията преди 3 години. Тя е една от най-постоянните възпитанички. Обучава се 2 пъти седмично, но рисува всеки ден. Предпочита графиката. Графиката може да се развихри с светлосенки, детайли и повече неща. Живописта също можеш, но по-ми харесва само с молите рисуване. Школата обучава 30 деца. Единственото изискване към тях е да обичат да рисуват, а обучението за сега е безплатно, разказва ръководителят Павел Николов. Наред с уроците по рисуване и история на изкуството, децата се учат и на социални умения. На голям екран на 3 на 4 метра се прави презентация на картините на децата. Те излизат, обясняват за картините как си направили и те самите се чувстват като звезди. Така обучението става по-забавно за децата, родителите стават част от учебния процес. По този начин и талантът се развива по-лесно, убеден е Павел, а резултатите го доказват.